Добър вечер, уважаеми гости! Добър вечер и добре дошли на най-грандиозното събитие за 2024 година! Уважаеми гости, всички ние знаем, че първото чувство, създадено на нашата планета Земя, се казва любов. Уважаеми гости, любов е имало при Адам и Ева. Любов, скъпи гости, тази вечер има при Онур и Мелис. Уважаеми гости, всички ние тук тази вечер сме се събрали, за да отпразнуваме рождения ден на най-искрената и най-истинска любов на младото семейство. Уважаеми гости, преди да поканя младоженците, за мен е чест и привилегия да поканя нашите прекрасни дюнсъби. Уважаеми гости, настъпи моментът да изпълним една българска традиция. Моля всички да станем на крак и с бурни аплодисменти да посрещнем Хилия и Тунчай! Бурни аплодисменти, уважаеми гости, за най-щастливите родители! Бурни аплодисменти за хората, които направиха всичко възможно ние тази вечер да се почувстваме в рая. Бурни аплодисменти за Хилия и Тунчай! Уважаеми гости, бурни и силни аплодисменти за прекрасните ни дюнсъби! Яша, яша! Бурни аплодисменти, уважаеми гости, за хората, които направиха всичко възможно ние тази вечер да се почувстваме в рая. И така, уважаеми гости, настъпи моментът силно да аплодираме едни много силни родители. Едни родители, които са отгледали една прекрасна девойка. Уважаеми гости, бурни и силни аплодисменти за родителите на Булката, за Кенани и Семра! I break it down for you now, baby, it's simple. If you be an info, I'll be an info. In the hotel or in the back of the rental, on the beach or in the park, it's whatever you into. Got the magic stick, I'm the love doctor. Hey, your fans teasing you about how sprung I got you. Wanna show me you can work it, baby,
No problem, get on top, then get to bounce around like a low rider. I'm a seasoned vet when it come to this shit. After you work up a sweat, you can play with the stick. I'm trying to explain, baby, the best way I can. I melt in your mouth, girl, ninjas. Бърни силни аплодисменти, уважаеми гости, за уникалните родители на прекрасната ни булка. И така, уважаеми гости, готови ли сме? Готови ли сме да посрещнем хората, които са втори по важност? Хората, които цял живот ще бъдат до младото семейство? Уважаеми гости, бурни и силни аплодисменти за уникалните и неповторимите ни кумове! Бурни аплодисменти за Айхан и Семра! Бурни силни аплодисменти за най-прекрасните кумове, за хората, които ще бъдат цял живот до нашето семейство. И така, уважаеми гости, настъпи най-важният момент от нашето тържество. Уважаеми гости, настъпи моментът, в който ще посрещнем хората, заради които всички сме тук тази вечер. Уважаеми гости, бурни аплодисменти за двойката на Белгия! За двойката на 2024 година! За двойката на България! Зонур и Мелис! Бурни аплодисменти, Белгия! За най-красивите и за най-влюбените, силни аплодисменти за Зонур и Мелис!
така, уважаеми гости, виновниците ни са вече факт, но те очакват наистина силните ви аплодисменти, защото и Мелис, и Онур са много развълнувани, за да вземем вълнение от тях. Силни и бурни аплодисменти за най-красивите младоженци. И така, ще помоля само колегите да вземат ефекта от този микрофон. Да вземат ефекта, защото настъпи моментът за най-искрената, за най-истинската българска традиция, която, скъпи младоженци, повелява, че родителите ви посрещат пред олтара на вашият нов дом. Колеги Тракийско, скъпи младоженци, добър вечер! Добър вечер! И добре дошли на рождения ден на вашата искрена и неповторима любов. Скъпи младоженци, настъпи моментът, в който вашите майки ще ви посрещнат с вечният хляб. Защо с вечният хляб, скъпи младоженци? Защото всички ние знаем, че по-голям от хляба няма. Скъпи младоженци, хлябът е вечен и вашите майки ще ви захранят с вечният хляб, за да може вашата любов и вашето семейство да бъде вечна като хляба. Освен с хляб, скъпи младоженци, те ще ви посъдят и с мед, за да може вашата любов и вашето семейство да бъде вечна като хляба и сладка като медта. Скъпи гости, настъпи моментът, в който майката на младоженеца трябва да отчупи парченци от вечният хляб, да го подсъди с мед и да захрани първо своите деца и техните кумове. Уважаеми гости, много силен момент за майка на младоженец, защото със сълзи на очите тя си спомня как до вчера лекуваше ожулените му кърченца. Но, скъпи гости, всички ние знаем, че най-голямото лекарство са солените сълзи на мама. Бурни аплодисменти, уважаеми гости! Бурни силни аплодисменти за майката на младоженеца! Още веднъж бурни и силни аплодисменти, уважаеми гости, за майката на младоженеца. Силни аплодисменти за една силна майка, която е отгледала едно прекрасно и много интелигентно момче. Бурни аплодисменти. И така, колеги, колеги, пуснете ми ефекта. Пуснете ми ефекта, защото сега ще говоря за майката на булката. Уважаеми гости, много силен момент за майка на булка, защото до вчера нейното цвете бе посадено в нейната градина и днес вече нейното цвете е откъснато, откъснато и посадено в нова градина. В нова градина, в която ще бъде отглеждано с много обич и много любов. Уважаеми гости, тук е мястото да споделя с всички вас, че в дебелите религиозни книги пише, че раят се намира под краката на майките. Каймет ли ми са велер тюрче да се елеим? Курана керим де язиоки, дженет, аналарън, аякларън, алтъндадър, битунан елеричин, гючи алкъщаралалъм лютфен. Бурни аплодисменти за най-гордата майка, за най-гордата майка, която ще отчупи парченце от вечният хляб. Ще го подсъди с мед и ще захрани своите прекрасни деца и техните великолепни кумове. Бурни аплодисменти, Антверпен! Родителите имат нужда от вашите силни аплодисменти! Яша бе Асен Килиша! Аплодисменти за водещия!
И така благодарим на нашите уникални и прекрасни майки. Сега, уважаеми гости, продължаваме с нашата българска традиция. Настъпи моментът, в който хората, които запазват семейното огнище, гръбначните стълбове на всяко едно семейство, а именно нашите бащи, трябва да подготвят първата наздравица на младото семейство. Уважаеми гости, настъпи моментът, в който бащата на младоженеца трябва да отвори пенливото вино, виното, което е символ на мъдростта. Скъпи младоженци, по стара българска легенда казват, че колкото по-старо е виното, толкова по-мъдро става то. Точно каквото е едно българско традиционално семейство. Уважаеми гости, очаквам бурните ви аплодисменти за бащите на младоженците. Бурни аплодисменти, защото шампанското не се отваря. Бурни аплодисменти, лечи си колко много шампански напитки отварял батко ми, точно така. Той отвори професионално шампанското. И така, уважаеми младоженци, преди да пристъпите към вашата първа наздравица, която всички гости очакват с нетърпение, трябва да споделя още една българска традиция с вас. Една традиция, която повелява, че трябва да изпиете виното на екс и до дъно, защото по стара българска легенда казват, че колкото горчиви капки останат във вашите чаши, толкова горчиви дни ще има във вашия семейен живот. Уважаеми гости, бурни аплодисменти за първата наздравица на младото семейство и техните кумове. Колеги, малко по-тихо. И така, скъпи младоженци, сега настъпи моментът, без да гърате назад, да хвърлите високо чашите на три. Броим заедно. Едно. По-тихо, колеги. Две. Три. Прекрасно хвърляне. Щупихме кръка, уважаеми гости. И така. Бащата няма търпение да види внучетата си, но само да задам един сериозен въпрос на нашата булка. Скъпа Мелис, колко според тебе са парченцата? 100. Мелис въобще не си е подготвила домашното. Тя не знае какво я очаква. Скъпи Онор, скъпи братко, колко според тебе са парченцата? 3. Кой му подсказа? Някой подсказа ли му? Но, уважаеми гости, нито Мелис, нито Онор познаха правилният отговор. Скъпи младоженци, правилният отговор е точно 11,5. Точно колкото един футболен отбор и една резерва към тях. Защо? Защото по стара българска легенда казват, колкото са парченцата, толкова да бъдат и хлапенцата. Остана още един много сериозен въпрос, скъпи младоженци, а той е свързан с виното. Скъпа Мелис, горчиво ли беше виното? Да. Скъпи Онор, горчиво ли беше виното, брат ми? Да. Ами, уважаеми гости, скъпи колеги, тук искам нещо много лично, защото лично аз смятам, че за това пенливо и горчиво вино настъпи моментът всички заедно да извикаме горчиво! Горчиво за младоженците! Стоп! Сега, Онор, страхотни сте мега груп, уникални сте. Онор, брат ми, да кажеш, че не ме познаваш или не си бил на събития, на които аз съм водещ, не е вярно. Но всички знаят, че аз тази целувката на Полат Алемдар, не я приемам. Искам да видя истинска, традиционална целувка. Още веднъж горчиво за младоженците! Стоп! Целувката ви беше уникална, беше традиционална, но много бързате колегите от Алдин ТВ не можаха да направят снимка. Още веднъж горчиво за младоженците!
Окей, приемаме ме, така иначе бащите са тука, да не ги засрамваме. И така, сега много моля да освободим малко дансинга, защото настъпи моментът за най-голямата изненада от Кириша Wedding. Настъпи моментът за първият брачен танц на малото семейство. Моля колегите от Кириша Wedding, Джани, изчакай малко, да заемат своята позиция, за да подготвим дансинга. И така, ебет, олабидри се ресторанта, не ли маннар? Кириша Wedding. Само ще помоля Онур и Мелис да дойдат малко напред. По принцип, Онур, никъде не пускам толкова сняг. Това е специално за тебе, защото ти пожела много сняг. Още веднъж бурни и силни аплодисменти за малко семейство
и за всички, които са тук на дансинга. И така, колегите от Мега Груп готови ли са? Лютфен, Беяза, Шеклера, Чалъм, ресторант Алемандар, дансингите ми изнеси нер. Ебе, Ики Дака. Колегите. Само ще помоля колегите от оркестъра, може би Зихни Баба, точно мястото за Зихни Баба, защото колеги, докато изчистим малко дансинга, предлагам да изслушаме една уникална песен от Зихни Баба, специално за кумовете и за младото семейство. Стига бай, Вълчо. Да, си, да, си. Евели ми сделам дирос. Аргадашлар. Bu güzel gençlerimize bu kadar mı akış geleyim akşam? Bir dakika. Özellikle kırsızlıklarımıza da gelsin. Sınav götürün kırsızlık. Piano, piano, piano. Yağmur alıyor ikimiz için, hem alıyor hem siniyor bazı. Bugün resmini yindirdim duvardan, duvar anlattı, ben anladım. Kaybettiğini bilemedim, bilemedim, bilemedim. Anlede gelsin. Seni nasıl çözemedim, sevemedim. Çözemedim. Cimdildim duvardan, duvar anlattı, ben anladım. Kaybettiğini bilemedim, bilemedim, bilemedim. Çözemedim, sevemedim, çözemedim. Ay, bugün esmini yendirdim duvarda. Duvar anlattı, ben anladım. Ay, Zakonsika, Zakonsika'da. Mega Group, Mega! Eduardo! Alkış görmüyor. Yağmur alıyor İkimiz için, hem anlıyorken siniyor mazi. Bugün resmini yendirdim duvarda. Duvar anlattı, ben anladım. Martini, piyano sabı. Gorçum olmasın lazım. Gorçum ol. Bilemedim. Alkış. Seni nasıl çözemedim. Gorçum o klasikleri de gelecek. Çözemedim. Aa, şimdi ne oldu? Kıskanırlar mı? Bugün resmini yenildim duvarda. Duvar ağladı, ben... Monçeta, İskam Rock.
И за най-готвения зет за 2099 година, брат ми. Жив и здрав да си. Зихняга са набише сөйле мекстери, мага. Сен бизим башымызын тачысын бида. Сен Аллахын бир лютфусун. Ама гүчшу акышлар алым. Мүкемел Зихни бабая. Браво. Колеги. Сега чакаме на дансинга най-близките, родителите на младоженците, бабите, дядовците, лелите и чучовците, защото Мега Груп са готови да запалят Белгия! Айде, 20 мега! Години чаках аз това сватба да направя на моите деца много специално за младото семейство и не за техните прекрасни кумове! Еше, еше, мега! Еше! И кенди дечата, султана и паша. Видюлерде, евлени онлар. Пристига 20 точки от бабата. Тя поздравява много социално младото семейство и техните прекрасни кумове. И всички гости. Йоша. Bütün misafirler gelsinler alaya oynamaya. Bu aileyi seven sayan herkes gelsin alaya. Ha ha. Yaşa. И за най-красивата булка, за принцесата! Оригинално! И за дуй себите! Шоу! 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 Соло! Така, böyle olmayacak. Kimse yabancı durmasın. Herkes gelsin alaya oynamaya. Bu aileyi, който уважава това семейство, нека да заповеда на дансинга. Айде, бакалом! Аха. Кыз тарафы, кыз тарафы, onlar да gelsinler алая, ойнамая. Айде, бакалом, яшу машина! Ааа! Шо!
продължаваме. Има пари, яш пари, много специално за шефа. Ето го човека с парите. Той е. Бекаста. Една пара с оркестъра от кръстника на по-специално Яша и за Мадина Яша. Още парички от бабата. Има пари, яш пари. Има пари, яш пари. Има пари, яш пари. Има пари, яш пари. Жената се лича Джандарон или Джандан. Няма лъжа из мама майка. И Джан, и Джан, и Джан, и Джан. Ха, аха. И така, поздрава и много специално за бащата на младоженика. Айде, енгюзен баба, ларъм баба, сугени син, оригинално, ла минор. Дюня, дюня, енгюзен баба, ларъм баба, су. Дюня, дюня, енгюзен баба, ларъм баба, су. Yes, Edith.
За Есмералда специално и хора каша яр стойне дедини и били тезири джама гердини джама седини гирин ведини хора каша яр стойне дедини и били тезири джама гердини джама седини гирин ведини. Една яка талава, много специално. Хайде, ми мемо. Окене на ми барди дадо. Соло. Сашо, извинявам се. Той е казал русенска талава, аз шух талава. Няма проблеми, брат ми. Специално за съпругата на Вики Стораро, за Гилджано специално. Айде я шоу! Я шо Гилджан! Специално за най-гордия баща, за човека с най-високо вдигната глава тази вечер, за милионера! За тази сватба, оркестъра да е в този вид. Айде, Сашо, този човек да обича наистина много,
за младоженика. Айде, макана! Но и три тебе пия. Женица, осташо кагира бел, а видео ме гадо, то ме ге лало, оле не баша лера. Ек, дой, три, ти ве пиява. Ек, дой, три, на кая рад мачо баба. Сажното ме ге, оле не баже, яле, яле, да, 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 ри, да, да, да. Ой, Кръстнико се Саша, и да брата, айде, санете келел, о, санете келел, там онде, Саша Македонеца. Айде, младо женеца, талава, айде, младо женеца, талава, кагила бела осашо, кагила бела обрал. Соло, много специално, от младо женеца, за неговите приятели, Космос, талава. Айде, да посредата на дансинга, момчета, всички приятели, айде! Чакаме всички младежи на дансинга. За шефовете на Диамантиния град, за шефовете на Антверпен специално. Ома! Айде кай гедел, айде кай гедел. Фотокар за шумат, шумите буките. Фотокар за шумат, шумите буките. Фотокар за шумат, шумите. Плача за войвод. О, за войвода, така и кинабам, как и кинабам. Ой, на мне, ой, на мне. Слышу, слышу, слышу. Эй, ты! Как едешь, бану бия, как едешь, бану бия, сайне. Era de querer. Ga queres barobia, ga queres barobia. Sarine, ena caia mano mano mal. Ia mano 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 mano. Essa mudança não é caquila. Сене 6 и 3.
на Унор братовчедите. Всички да заповядат. Аха. Искам да поканя още веднъж на дансинга батко ми Амет Гъци, да сменим малко жанра за всички роднини и всички братовчеди. Точно така. Тогава желанието на младоженика е следното. Ако вижда всички младежи на дансинга, всички приятели специално от младоженика. Може през Славски Кючек за всички приятели без изключение. Само барабани, само барабани. Ола ведри се гюзел, ала я палам, ала я чалам. Залата не е много голяма, момчета. Точно така. Яша Преслава. Хайде Преслава. Ей! И така пресигат още точки за оркестъра. Опрасен за Унор специално. А танкючек оригинално. Ага!
тебе кръстник ти си. Бъркай дълбоко, брат ми. Още една голяма пара, още една голяма пара от кръстника. Музикалните поздрави звучат за всички момчета, за приятелите на младоженеца. Айде! Айде, безетя! Со! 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 Соло! И за най-хубавия човек, за Дженко, за най-големия гифтер на ТикТока, Яшабе Дженко! Со! 50 евро за оркестъра! Ха! И со! Башал само леске му пал! Аха! Шей! Шей! Айде, малко желе от талава, айде! Айде, си! Айде! О, яжа, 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 но не! О, геле, де, геле, ма! Геле, де, геле, ма! Аха! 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 Се, се, се! Дженко спичелно! Айде! Са! Са! Аха! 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 И варила ма вила, айде! Уй ме пранеца! Уй леле ме пране! Лиле, лиле, лиле! Го, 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 го! Я шабе, Дженко! Сашо Македонеца казвате, ама то се същото от нашия край, той е наш рода, същото се казва Джело. Джело, Джело, Джело вируса! Един аплауз за него! Айде! Соло! Соло, може ли малко да играете, а не... Айде малко по-весело, може ли? Дженко, айде малко! Айде я жа, я жа, тало! Сау! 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 Уй, не, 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 Соло! И от името на Сватбарина поздраве много специално за гостите от Пазарджик, от Мараш, от Германия, Антверпен, за всички гости от най-готиния Сватбарин! Хайде! Загада, ой ме пранеге, загада, ой ме пранеге, ой ме пранеге, ой ми душа. Я сам визит и мама!
açalım, biraz güzel bir alay yapalım. Of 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 of. Yaman aman, оф, оф, оф. Соло, да знаете всички гости, това е моя брат Сашо Лайфа! Млади Хилман, не си в Цино, млади Хилман, не си в Луго, оди в Хилга, това Барбадо. Млади Хилман, Яша. Девятка. Рага. На да. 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 Може ли и аз да попея малко? Може ли? Специално за младоженика и за всички приятели на дансинга. Айде, Амари Бранинги, специално. О, ле, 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 о, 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 Zaganabe, papina kuburo, don don dolar. Papina kuburo, don don dolar. Agmazi ziyom kandır dalar. Budalazi yom boydur dolar. Oni mare, nasıl da yari? Oni mare, oha var oha. Специално нашия приятел иска да направи един поздрав. А, нека се любят, Джек. Сайбите, сватбарите от двете страни, сватовете. На Данчо добре фамилията. Да заповядат на дансинга. Чакаме цялата фамилия на бат Данчо. Чакаме фамилията да заповядат на дансинга. Сетя Орхан, чакайте малко, чете. Само барабани. Всички бърдовчетки на Данчо и братовите да заповядат всички на дансинга. Оборявам и всички да заповядат на дансинга. Румсия. Един мърсен цигански кишек, Фадиес. Добре. Чакаме цялата фамилия на бат Данчо. Акая гили гила мама. Елате и тук по средата малко. Стахата и младоженците да забарят на дансинга. Ме враленге гила мама. Мръсен кючек ме вралеске. Гила мама акая гили. Рома. Яша, очакваме, даме господа, всички бърдовчеди да заповядат на дансинга със своите съпруги, с един мръсен, оригинален цигански кючек. Биргелин Алдък да бис. Циганския.
Чакай, чакай. На вашето внимание, за мене, за музикантите, за колегите, 50 евро дава нашия брат. Само цигански номера. Yes, baby. Айде. Биргелин Алда Гвис. Да. Симинов. Мръсен. Няма проблеми. Биргелин Алда Гвис. Маниак Гвис. Гвис. Машина, най-добрият кларнетист на Европа! Искам за батко ми Добрев да направиш поничката.
оригинална воничка. Това е наследника на фамилия Добреви. Има толкова пари, от това е само върха на Садоледа. Надолу е шоколада, надолу! Кажи ми какво искаш! Задно, задно! Романес! Още 50 точки! Циганския кючек да продължава! Кардерашки кючек! Кардерашки! Я шаба танчо! Я шаба танчо! Мишки! И за този батко, който е от фамилията. За големия добри! За хората с парите! Яша! Соло! Ако обича да заповяда средния Добрев. Всички Добреви тука! Всички Добреви тука! Оркестъра почва да подлодява! Обаче, Доман, ако може да минем в центъра на данс и да направим един хубав алай. Тука добре, остави. Добре, брат ми, както тука кажеш. Айде, Яша, за Добреви! Oh,
продължаваме. Романския кичен. Ако обича обаче Наско Блек да включи тъпаните. Балкан, кичен, балкан. Колеги, много се извинявам, колеги. Само барабани, по-тихичко. Бат Данчо, бърза им още една сватба. Ако може Дюнсо Абите да дойдат при мен, да взема само дарението на фамилия Добреви и продължаваме с поздрава. Заповядай бат Данчо до мен. Чакам Дюнсо Абите на дансинга. Чакам Хюрия и Тунджай на дансинга. Тунджагам, я на магия син, тунджагам. И така, от семейството на бат Данчо, от фамилия, от великата фамилия Добреви. Много се извинява, трябва да отиде на друго събитие, точно така. И така, ще вземем подаръка на бат Данчо и на цялото семейство. Уважаеми гости от бат Данчо, 200 евро за Алдин ТВ, жив и здрав да е той. 200 евро за водещия. 200 евро за оркестъра Доан Мали, яша, яша. Идваме са, яша, яша. И за малото семейство, потига колеги, 100, 200, 300, 400, 500 евро от семейството на бат Данчо, яша мега гру. И така поздравите са за Добри оригинално. А и за младо женика, айде яшайцо. Пускайте акордионите! Белгия гори, викайте пожарните! Продължаваме дарението, тихичко, 600, 700, 800, 900, 1000 евро! С фамилия Добреви. До тук дарението е 1000 евро, уважаеми гости! 1100! 1200! 1300! 1400! 1500 евро! Пускайте акордионите!
си ви поздравя с още един кючек. Един кючек, който никога не устарява. И аз го наричам кючека Лили Иванова. А именно Кабазурна! Вечния кючек! Айде, колеги, Кабазурна! Яша Белгия! Яша Бегаго! Яша, яша! Батко ми Зихни и батко ми Амета заповядат на дансинга. Само този стил ще продължим. Това е вечният стил на България! Яша Мега Гру! Пулка за милиони, барбани пиворни. Пулка за милиони, барбани пиворни. Едната касиерка, вакак, вакак, тя е моята шефка. Вакак, вакак, парите ми събира. Вакак, вакак, моята мамина. Вакак, вакак. А не ни ни да да баба. Чека усмивка на булката и на зетя, защото това е качек Зихни, баба качек Дери. Яша! Зихни! Хо! Бичу не ле рабая! Бичу не ле рабая! Бас! Oh.
краше сай. И така продължаваме с Симидор Папи на Копорио. Айди, Папи на Копорио! Главница, бъдем милетейчик, сънойна моя главница там. Айде всички от главница. Сосиете Гелин, Симинон. My name is Gendilen. Сосиете Гелин, Gendilen. Сосиете Гелин, алдылар. Зихнилери тутулар. Açalım biraz güzel alay yapalım hanımlar. Sofra nasıl? Tuncay, Hülya. Buraya gelsinler. Sofra nasıl canım? Yeah.
пожелание. Ти, Саби, Брайги Леймиш, Веч Илья, Хилягин Син. Айде! За нова черна! Много специално за нова черна! Аян в Еркалечи, главница нам! За главница Силистра! Силистра! Желание на зетя Емран, Емрен, на сцената на Емрен, Емрен е сина на я Емрен, Брюксел, Брюксел е Емрен е син, айде също да брати! Поздравяме много специално за нашата шефка, сватбарката Атена Сънду, Хилия, Симилор Девятка. Жана Мадежи, Хилия, Жана Мадежи, Абру, Жогта, Гизанси, Жогта. За Антонио Бандерас.
İşi bileceğim, işe gitmeyeceğim bırakın. Abur abur. Исперихтен, Алпай, Векери и Стайл, да заведат на дансинга. Хайде, брат ми! Ага, че, со! Я са ме ви? Ти си от нашите до 20. Ти не си от другите, от нашите си. Внимавай, Ицо. Твоята кома. Добър си, брат ми. Обичам те, брат ми. И така. Айди горе главата! Така, зихняга по желание на чорбаджията. Искам малко песни от репертуара на Мега Гром. Айде, момчета, тикток, влака и така нататък. Много специално за всички. Ти... Тик-ток, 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 тик-ток. Ако обичат всички момчета да дойдат на дансинга. Сам, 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 сам. Яша, Санчо, Яша. Соло, 50 точки пристига. Музикалните поздрави звучат само за Унор. Колеги, тук трябва да запалим наистина, защото всички искат да свирите от душа. Поздрава продължава за цялото семейство на Каками, Юрбиски семейство Хаджиеви, Яша Велики Пресвад. Ти-цо, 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 аха, аха, ти-цо, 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 аха, аха. Mario, Rafet, Oktay, olabilirse gelsin her balaya. Od Ramadan, mnogo specijalno, za Bayram od Duisburg. Hajde, prodlžavame Švejcareca. Mirčo, ako biće vaš štata, neka da dojda. Uzovi svi sam i veđen, ovdje drigite mi bjagam na doleđen. Meleki DJ Rianto, dojda. Vrzo progresiram, na kompleksanite do site i utrovino. Uzovi svi sam i veđen, ovdje drigite mi bjagam na doleđen. Zbogom ja i mogu, vrzo progresiram, bačkam zdravo mi milioni te dobri dram. I ti, tako mi švecane sana gadam, otaj skupi dene. Жената, имам си всичко, провези до задор. И така ми швейцарец на ръката, от мала и скъпите ми е колата, най-красивата ми е жената, имам си всичко, правя си душата. Съм раздаван, с негативни хора не комуникирам, на комплексарите
Ръгом ексаните, душите и тромбино. Тик, така ми швейцарец на ръката. Опа, най-скъпите ми е колата. Най-красивата ми е жената. Имам си всичко, правя си душата. И ти, така ми швейцарец на ръката. Опа, най-скъпите ми е колата. Най-красивата ми е жената. Имам си всичко, правя си душата. Ješa Mardo! Slova! Ico, izvinjavam ti se, moj brat. I ja, Ico. Znaješ, če i ja, toliko te običam, ja si Doan. No, prodolžavame s Vlaka. Vlaka! Tegadu! Tegadu! Vlaka! Tegadu! Tegadu! Vlaka! Сашо, как правят чашите, брат ми? Зън, зън, Дончо! Хе-хе! А как прави банкомата? Сега ще видиш! Знаеш колко много те обичам аз. И аз. И той. И всичките, и Джено. Всички врагове са под краката на най-годния младоженик специално. За най-якия плейбой! Айде, плейбой за плейбоя! Вече не е плейбой, вече не е плейбой. Я съм Удур Яша! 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 Наша програма! Ага. След малко отиваме там спокойно. Ти в ръката, пак ги правиш от и горе, лискаш и душата. Началника на шефа за наято, то ми рини, толкова си помира до гребато.
каквото ти потреба има. Има. И чуди се коя му е любима. Па то е един, но е за трима. Вилиер му е синоним. Момчето е плейбой. Плейбой. Пазете си жените. Момчето е плейбой. И да се пробва в тигорите. Момчето е плейбой. Пазете си жените. Момчето е плейбой. И да се пробва да горите. Стало, музикалните поздрави звучат от плейбоя за неговата принцеса. Аха! Всичките жени са под ръката, пак ги правиш луди, гаделиш кашим душата. Началника на жено за раята, провери ми колко се помира по гребата. Като ти подреба има, чуди се коя му е любима. Като е един внук и за трима, и юнер му е синонима. Момчето е плейбой, плейбой. Пазете си жените. Момчето е плейбой, и да се пробвате горите. Момчето е плейбой. Пазете си жените. Момчето е плейбой, и да се пробвате горите. Я ще машина. И така, Жанли Глен, Ики Семра, Ики Хюлия и Чиген си на оригинал. Ики Кърта Вачина на Ча-Ча, Айга Кърта Вачина на Бас-Бас. Ики Кърта Вачина на Ча-Ча, Айга Кърта Вачина на Бас-Бас. Ики Кърта Вачина на Ча-Ча, Айга Кърта Вачина на Бак-Бас. Ики Кърта Вачина на Ча-Ча. Айде Соло, оригинално. И Китане Семра, и Китане Хюлия. Аз искам да си пожелая нещо, да стана най-големия милионер. Ти какво си пожелаваш? На кой? Дон. Има две сестри тук, Семра и Хюлия. Пожелавам, Доне, на двете сестри, на младоженците, винаги така да се обичат, да са живи, здрави и само напред! Браво, така, Доне. Тези имена да продължават сега с внучките, оригинално. Oh. Айде, чаролава с оригинално. Я сам една се. Цели оркестър на крака, целия! Искам сега Кава Зурна, обаче като по касетка, едно време, 83-та година. Ik zeg jullie, kinder,
Zize, zize, en güzel damadı kimde? Zize, zize. Момчета, аз ви казах, камерата снима Ялдин. Това е най-горният баща, дава 50 точки и поздравява своето семейство оригинално. И 20 точки, Боне. Така. 20 точки на камерата, братни. Кака Хюлия казва, че са много благодарни на Господ, че са осъществили мечтата на Онор. Енгис Енгелин! Kinde, bize, bize, en güzel damadı kinde, bize, bize. Соло, поздрава е за Гилджан специално, за моята сестра. За съпругата на Вики Сораро! Айде, чупки в кръста, чупки! Шоу! Шоу! Виж, Мегагруп, виж, ние свириме за всякакъв вид народност и възраст. Жената иска, бабата, знаеш какво иска? Тикток! Бабата иска тик-ток! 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 Аха! Аха! Тик-ток! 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 Аха! Аха! Заховам деца! И за моя брат Илян, за най-добрия диджей! Илян Столо, айде продължаваме романския кючек, много специално за всички дами на дансинга. Специално за брата на булката. Къде той? Къде, къде той? Ела тук, бе, брат ми. За брата на булката специално с най-якия костюм, най-красивия. Оригинално! Идай! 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 Рокли Лали Голд специално след малко и отиваме там. Хайде сега за брата! Соло! Хайде продължаваме ключе канафия! Още пари от брата, за най-готиния брат специално! И аз ще го брал 100 точки за кестера! И да, много специален поздрав от майката на булката за неговия син, за най-красивия син! Аха!
И аз съм Ато. Още 50 евро. След години на горбет, ето пак сме у дома. Сватба прави като приказка. Дай да вдигнем чашите, да послишнем сватове. След години работа, да отпуснем душа. Да се радват младите, заедно с тях и станите. Сто години се така дас. От щастие сам пиян, сълзи от радост сам отклян. Мечтаята за този ден, за радост е сега. Любихме се с години, за нашите деца щастливи. Да имат светло бъдеще, да са щастлив. От щастие сам пиян, сълзи от радост сам отрам. Мечтаеха за този ден, а реално се сега. Трудихме се с години, за нашите деца щастливи. Има светло бъдеще, да са щастлив. И така, сега много специален поздрав камерата да снима от бащата на Булката, за моя брат и за неговия брат, за Фики Стораро. Гилджан, чок поздрав, Бакшан. Я псана вир клипте, я паламонат. Айре те не заликле. Келеним баба Сандан е заликле. Беним карда Шумичи. За Фики оригинално същото. Айде неша! Айде чо! Айде бе бабо! За най-гордия баща специално, за моя батко още 50 евро. Аха. Момчета, искате ли това не? Братчето ми, виж за тебе. Сакам били ще я помънат. Така, много специален поздрав. От Фики пристигат 50 евро, Гилджан Бурбана я прежада. От Фики 50 евро за оркестъра. Той поздравява младото семейство и всички гости за Фики Стораро! Али Фики! Ицо! Ела, свири тука на брата, брате. Обица! Хей, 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 хей! Соло, соло! Младежите, приятелите, къде станахте, момчета? Заповядайте на дансинга, заради Онур, той ви вика всичките, всички младежи, айде! Заповядайте на дансинга! Момчета, стига ядохте, стига пихте! Елате да се веселите малко, ей! Айде за младежите, Талава! Айде, македонец! Айде, жено! Айде, жено! Ага ги на баба, айде! Yeah.
си ама ми. Отто и Нур, много специално за най-красивите младоженци, много специално от моя брат Соло. Ми бемол. Обади за лава ме бойдаги, обади за лава ме бойдаги, обади за лава ме бойдаги, овгина ме. Айде, бой, ракета, дава, теги на вена, но не, но не, но, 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 но. И ешо ли, Сашо? О! Окей! Айде, айде, бабо, бабо, не керея, не керея. Соло, Сашо, извинявам се, брати. Машина, много специален поздрав за нашите братя. Представ си кючек оригинално за всички на дансинга. Айде, представ! Кич, кач, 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 20 евро за оркестра! Още 20 евро! Поздрава е от моя батко за младото семейство, за всички гости, за Рамадан оригинална! Ича, ича, иги, иги, иша! Специално за двамата братя, за Рамадан и Шеи, Яшо фамилия Хаджиеви! Яшо и Сенчо! Хелал, хелал, хелал! Яша, Яша! Специално!
Шоло! Така, тука много сериозно качек играят. Който иска да се включи тука на състезание, кенди не ги вене, Марса ги не си порая. Бурда алев кръв да гери ги едно и на макта. Да съм... Хайде, яша! Гели на ортая, ортая, добро! Покажете как става! Соло, чакай, батко ми казва да идват. Само това ли сте? Само толкова ли можете? Айде, я ще представ! Тишо! Чо! Ро! Онор, онор! Младоженика да замовена тук, младоженика! Айде, я ще и чо! Ти ли си шампиона, Ватко? Да? За най-големия! За най-добрия! Айде и цао! За младоженци много специално и от нашия брат една пара за оркестъра. Айде, яша! Всички танцуващи, благодарим на прекрасният ни оркестър. И така, много моля да освободим дансинга. И така, имаме няколко дарения. Ако може, Динсо Абията да дойде до мен. Тунджага, Малабидир Севея, Хюлия Абламиян, Магер Синнер. Онур да ги е левили, ревет. Онур. И така, уважаеми гости, от нашата гордост, гордостта на България, от нашият брат, от Синан. Синан певец е изпратил своето дарение, 200 евро. Жив и здрав да е Синан. От Кенан, 200 евро.
живи и здрави. От Джан и неговото семейство 150 евро. От Семих 100 евро. Азизден, 100 евро. Саоснар, варососнар, шажуклар. И така, колеги, може ли само фон пиано, докато изгадим детайлите по подготовката на тортата? И така, моля колегите от Киришо Вединг да заемат своята позиция. И така, още едно дарение имаме от семейството на нашия брат Долан и Минуш, 200 евро. Живи и здрави да са. 200 евро от Долан и Минуш. От Мерджан от Харманли, 100 евро. От батко ми Неджмедин и кака ми Гилшен, 50, 100, 150 евро. И така, уважаеми гости, още малко не бързайте, след малко започваме дарението. И така, уважаеми гости, както казах и преди малко, настъпи най-сладкият момент от нашето тържество. Настъпи моментът, в който малкото семейство ще нареже своята прекрасна, своята великолепна, своята приказна сватбена торта. Уважаеми гости, бурни и силни аплодисменти за сватбената торта на Онур и Мелис. И така, уважаемо семейство, настъпи най-сладкият момент от вашето тържество. Настъпи моментът, в който заедно трябва да нарежете тази прекрасна торта. Но преди да я нарежете, искам да споделя една българска легенда с вас и с всички гости. Уважаеми гости, по стара българска легенда казват, че колкото висока е сватбената торта на младото семейство, толкова висок ще бъде техният дом в бъдеще. Уважаеми гости, аз виждам една уникална 7-етажна сватбена торта. Това по българска легенда означава, че новият дом на младото семейство няма да е един, няма да е два, а ще бъде на цели 7 етажа. Бурни аплодисменти, уважаеми гости! Бурни и силни аплодисменти за уникалната, за приказната и невероятна торта на Онур и Мелис. И така, скъпи близки, скъпи роднини, скъпи майки и бащи, скъпи дядовци и баби, по нова модерна традиция трябва да спонсорираме колегите сервитори, защото ножът ни не реже. Къймет ли Мисалверлер, къймет ли Акрабалар, къймет ли Аннева Валар, бъчамъс чименто е вурмуш, кесмиор. Очакваме спонсорство от най-близките, защото ножът ни не реже. И така чакаме най-близките на младоженците, защото ножът ни не реже. Благодарим на Алдин ТВ. Evet arkadaşlar. Hazır mıyız bıçağı vermeye? Evet, gelinin babasından da bıçağımıza bir sponsorluk geliyor. Sağ olsun, var olsun Kiran Agam. Çakımı krasnika. Evet, olabilirse krasnikler gelsin. И така чакаме кръстниците. Тук ли са кръстниците? Кумовете чакаме. Виждам, че кръстника идва. Очакваме финансовата подкрепа от страна на кръстника, защото ножът ни не реже.
Tamam o zaman şahitlerden sonra alacağız. Şimdi bıçağımızı alalım lütfen. Bıçağı bana verin. И така, благодарим на кръстника. Уважаемо семейство, скъпи колеги от Мегагруп, готови ли сме? Настъпи моментът заедно да вземете този нож и заедно да нарежете тази прекрасна торта, защото рязането на тортата заедно символизира, че ще вземате всички решения заедно. Уважаеми гости, бурни и силни аплодисменти за Мелис, за Удур и за най-голямата изненада! Скъпа Мелис, на тебе се пада честта да вземеш първото парченце от тази прекрасна торта и да захраниш своят мил и грижовен съпруг. Защото, скъпа Мелис, сигурен съм, че знаеш, че честта да приготвя храната, да храни своето семейство, своите деца и своят съпруг се пада на жената. Бурни аплодисменти, уважаеми гости! Бурни аплодисменти за прекрасната ни булка! И така, скъпи Онор, сега се пада честта на теб да вземеш парченце от тази приказна торта и да захраниш своята мила съпруга, защото, мили братко, трябва да знаеш, че има дни, в които ние мъжете също трябва да приготвим храната, да храним своите деца и своята съпруга. Бурни аплодисменти, уважаеми гости! Бурни аплодисменти за гръбначният стълб на това ново и прекрасно семейство, за нашият брат, за Онор! Благодарим на оркестъра. Evet, kıymetli arkadaşlar. Lütfen pastamızı alıp kesip bütün misafirlere dağıdın. А пока ще задам още един въпрос на младоженците, свързан с тази прекрасна торта. Скъпи братко, скъпи Онор, сладка ли беше тортата? Да. Скъпа Мелис, сладка ли беше тортата? Да. Ами, уважаеми гости, аз лично смятам, че след тази уникална и много сладка торта, още веднъж трябва да извикаме горчиво за младоженците! Прекрасно горчиво, живи и здрави да сте! Още един път силни аплодисменти за младото семейство. Сега, по принцип, уважаеми гости, аз Асен Кириша след тортата веднага започвам дарението, но тук ще отворя една скоба, защото тук наистина са живите легенди на България. Сега ще помоля малото семейство да мине на своята прекрасна маса, която е подготвена за тях, да се вземе глътка въздух, защото имаме едно условие. Условието, уважаеми гости, е, че няма как да започна дарението преди да поканя на дансинга батко ми Зихни, за да изпълни един анам-анам за всички вас. Бурни аплодисменти, уважаеми гости, за живата легенда! За дарът от Господ, за Зихни баба! Не чувам аплодисментите, батко ми Зихни не иска да излезе на сцената. Тук трябва силни аплодисменти, защото този компромис го правя заради вас, да знаете. По принцип трябва да започна дарението за тебе специално, батко. Зихня гамдан гюзелвир анаманам гелсин, сонра дака я ваш ли джаз. Asenço, bir şarkı istediler, ondan sonra anamanam olacak. Aga, sahne senin. Sahne senin, evet. Thank you.
Özellikle. Bütün millete gelsin. İtirazım var şu zalim kadere. İtirazım var şu sansız kedere. Benim şu dertlere ne borcum var ki? Tuttu yakamı bırakmayan. Benim bu sulukam ne zorum var ki? Bana cehennemi aratmıyor. Bana cehennemi aratmıyor. Evet. İtirazım var şu zalim kadere. İtirazım var şu sonsuz kedere. Feneğin silesiyle hayatın cilvesiyle dertlerin cümlesiyle. İtirazım var yarım kalan sevgiye. Durmamış sözlere, yaşamadan ölmeye. İtirazım var. Ben bilmem bakamadım. Ben hep esir ben düşmanım. İtirazım var şu yalan dolana. Benim şu derslere ne borcum var ki? Tuttu yakamı bırakmıyor. Benim bu sulukam ne zoru var ki? Bana cehennemi cehennemi arasın ya. Thank you sir. Evet. Hadi bir daha namanam yapalım. Dikkat bütün dostlar. Bütün gurbeti çeken burada milletim benim. Zihni Baba, şampiyon Bulgaristan'ın. Bununla büyüdük, bununla dertimizi dostuk. İşte bu Zihni. Şimdi saygılar bütün dostlara burada. Özellikle Orhan Baba'ya, Düns abine, Güven'in dedesine, özellikle bütün Brüksel'den gelen misafirlere, kendi benim sevdiğim bir Nandi'yle bütün milleti burada selamlayayım. Dikkat olun. Aynı Belçika'nın yollarını şuraya dansingaya salla bana. Evet. Şu gurbetin yalan.
Yavrumun derdine çarele akanım. Hani akışlar nerede? Akışlar babaya. Özellikle Bulgaristan'a gelsin bizi görenler. Altıya Dangus familyasından bu şarkıyla. Anam benim de güzel olan evlatlarım akmada doğru değil. Yavrumun derdine çarele akalım çarele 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 anam gene de bulamadım akmada doğru değil. Çek olma gelsin. Bu nasıl? Ah canım bana bu. Anam karadan salim. Döldü, donaldı bakın benim fenderime bak, gençlere bakın, gençlere. Sağ olsun gençler. Bu sitede kalsın anam, şu da Çerkoğlan'ın yolları. Akanam salmayaydım evladımı yavrumu. Anam sıkı cansına kucaklaydım. Denizdeki durun geçeyim buradan. Bombaları sağ ol. Döndü dolandı aman Allah'ım Allah'ım of of of. Anam benim de evladımın başından patladı. Bu
ste de kalsınanam şundan prez lafın yolları de Amandel param var git bütün preslafa gelsin Gondi'den anam dostlarım çoktur anam param yok gel bütün de dostlarım beni de terk etti canım anam paranın gözü de kör olsun Allah'ım parayla dostluk olmazmış dedim. Yaşa Zikniga. Aman de. Helal olsun. Burni aplodismenti, уважаеми гости. Ale alkışlar. Burni silni aplodismenti za nevriyatniyat, za nepovtorimiyat Zikni Baba. И така. Чини! И така за батко ми Рамбо специално за книга. 20 точки дава за водещия батко ми да е жив и здрав. 20 евро за оркестъра. И така от нашия брат, от Милен Игнатов, TikTok феномена, 200 евро от Милен и неговото семейство. Айде за книга. Ага мъж и арка съня палум и ще започна дарението. За Холандия. Фадис. Бонжур. За Холандия. Anamazdan çalıştım za Hollandia aynı necim adam za Batirango specialno. Anam çoktan kazandım akşamı. Anam ellere, ellere, ellere akşamım anam. Of, of. Anam gene de yollamadı uf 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 aynı necim anacım anacım anacım. Ah,
Yandem, Yandem, Agalarım yandem. Anam şu da karşı da of, of. Anam çıkarlar karada gömür, karada gömür. Anam yataklarımda geçti canı bana. Anam şundan gencecik olan narinana ömrü. Yaşa Zikri Baba. Anam içilen, içilen, içilen kahvelerim gene de içilmez oldu. Ak canı bana. Anam gelen dostlarım gene de gelmez oldu. Ak canı bana. Anam içilen, içilen, içilen kahvelerim gene de içilmez oldu. Ak canı bana. Of, of, of. Anam gelen dostlarım gene de gelmez oldu. Nine seni. Şimdi sağ ol var ol Zihni Aga. Ben bitirdim. Bir sözüm. Bir sözüm var. Naşiye Sali moja bratel negove zet ima rozenden. Specialno za Gyunaj rozennika. Za zetja na Salito. Happy birthday to you. Rahmetli çocuğuna parça yapacağım dedim. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. La la. La. Čestit rozenden. Happy birthday to you. Milioneri Euro e Siski Extri. Happy birthday, negra da gra racta, negra da gra racta. Happy birthday, negra da gra racta, negra da gra racta. Happy birthday, negra da gra racta, negra da gra racta. Happy birthday, negra da gra racta, negra da gra racta. Zaruženika Gyunaj. Ja se građo, ja se sali. Čestit rozenden, happy birthday to you. Milioneri Euro, i si o. Благодарим, живи здрави. Благодарим на батко ми Амет и честит рожден ден на Гюнай. И така.